Здравейте, аз съм Любомир Гездов и съм преводач на тези две и още няколко чудесни книги на шведски автор Фредрик Бакман. Той е блогър и писател, най-вече хуморист. Книгите му се отличават с по-необичайни герои в необикновени ситуации, но тази специално, Бьорнстад, новата му, която излезе онзи ден, ще изненада феновете му. Стила си е същия, хумора го има, но е доста по-смекчен, защото историята този път е много по-реалистична. Героите са много многопластови и достоверни и не искам да издавам за какво подробности от сюжета, но книгата се разказва за едно малко шведско градче, което има хокейен отбор, много добър, младежки, на който възлага големи надежди, обаче в един момент стават много драматични събития, които поставят нещата в съвсем различна перспектива.